Здравейте, анонимни граждани! Не позволявайте на врага да ви идентифицира онлайн и да отнеме вашата анонимност. Анонимността е свобода. Свободата, която защитаваме. Свобода, за която се борим. Свободата, която трябва да изразяваме. Не позволявайте на враговете на интернет да отнемат тази свобода. Не забравяйте, че ние сме анонимни, ние сме легион, ние не прощаваме, ние не забравяме. Очаквайте ни. Как можете да се присъедините към Anonymous? Никак. Не може да се присъедините към Anonymous. Никой не може да се присъедини към Anonymous. Anonymous не е организация. Това не е клуб, партия или дори движение. Няма членски внос, карта или изисквания. Anonymous няма лидери, няма гурута, няма идеолози. В действителност няма дори фиксирана идеология. Ние защитаваме човешките права и не обичаме източника на неправдите, тези, които го предизвикват наистина, а не тези, които са измамените и под контрол, но тези се превръщат автоматично в наш неприятел, тъй като ще защитават това, в което са били дресирани. Всички тези много хора, които пътуваме в един влак, автобус, самолет, кораб, за кратък период от време, ние имаме един и същ маршрут, имаме една обща цел, по предназначение или която не харесваме всички. И в това пътуване заедно ние може да променим света според нашите възприемания за това, което ни заобикаля, кое е добро и кое е зло. Никой не може да говори за други анонс. Никой не може да каже, вие сте или не сте вън от Anonymous. Присъедините ли се, вие ще бъдете преследвани и гонени, както и освирквани, ще ви лепнат различни имена от медиите и от правителствените органи, както и от заблудените хора, работещи за системата. Ще бъдете слагани от заслепени хора в различни групи, неприятни за обществото. Ще спекулират с вас и ще чуете и видите всякакви неприятности, отнасящи се за вашите анонимни приятели. Много ще се отказват от вас и много ще ви оплюят не един път пред други. Много от ближните ви ще ви предадат. Възможно е да ви преследват и органите на реда. Все още ли искате да се присъедините към Anonymous? Вие сте в това, ако искате да сте. Anonymous няма централизирана инфраструктура. Ние използваме съществуващите съоръжения на интернет, особено често социалните мрежи като Facebook, Twitter и други, и сме готови да изоставим тези, за да се прехвърлим на други, ако изглеждат изложени на риск или е под атака, или започва да не ни харесва. Facebook, Twitter и Ирци форумите ще бъдат домакин на най-активните анонс. Все пак, това са може би най-добрите места, за да започнете. Но това може да се промени по всяко време. Потърсете термини като анонимен, анонопс, анони други ключови думи, които биха могли да бъдат свързани с нашите дейности. Потърсете подходящ аватар и псевдоним за профил. Ние идваме от всички места на обществото, ние сме студенти, работници, безработни, ние сме млади и стари, пънкове и националисти, професори и историци. Обличаме се по всякакъв начин. Идваме от всички раси, страни и религии. Ние сме много. Ние сме вашите съседи, вашите колеги, вашите фризьори, автобусни шофьори и мрежови администратори. Ние сме момче на улицата с куфар и момиче в бара, което се опитвате да заговорите, или ви се иска да заговорите. Много от нас предпочитат да носят маски на Гай Фокс на демонстрации. Някои от нас дори ги показват в профила си чрез снимки в социалните мрежи. Това помага да се разпознаваме помежду ни. Ако говорите с други анонс, вие никога няма да знаете кои са те. Той или тя може да бъде хакер, кракер, измамник, агент, шпионин, провокатор, трол или просто човек от съседната стая. Или дъщеря ти, схващате ли? Това не е незаконно да бъдете анонс, нито пък е незаконно да се носят маски на Гай Фокс. Имайте го това предвид. Ако вие лично не сте били замесени в незаконни дейности, нямате от какво да се притеснявате, без значение с кого говорите. Ако мислите, че е разумно да не говорите за това с никого, не го правете, не говорете с никого за това, с никого. Могат да ви обвинят и да ви лишат от свобода несправедливо корумпирани хора, на които пречите, изразявайки различно от мнението на обществото. Измисли си псевдоним, пусни се във VPN тунел и тогава регистрирай пощенски профил, но избягвай големите доставчици като ГМА или Йохо.
Използвайте този имейл адрес, за да се регистрирате в Twitter, Facebook и други. Уверете се, че изчиствате всички бисквитки преди да започнете да използвате нова идентичност, или по-добре използвайте друг уеб браузър за анонимност, отколкото за другите си дейности. Да си анон означава да си анонимен и никой от нас няма да ви пита кои сте. Ако имате по-високи нужди за сигурност, попитайте други анонс за криптиране, стеганография, Tor, VPN и така нататък. Много от нас знаят как да ги използват. Ние винаги ще уважаваме личният живот. Ние никога няма да поискаме вашата лична информация. Ако го направим, не можем да очакваме честен отговор в замяна, нито ни трябва такъв, запомнете го. Вие избирате да сте анонс. Какво е правилното нещо, което трябва да направите? Единственият човек, който може да ви каже кое е правилно, си самият ти. Това е единственият човек, който трябва да следваш. Ние нямаме лидери. Вие сте единственият човек, който отговаря за своите действия. Правете това, което смятате, че е правилно, не това, което мислите, че не е наред. Вярвайте на човешките си инстинкти, не на какво са ви учили, че е редно. Ние сме повече отколкото си мислите, че сме. Ние сме повече отколкото повечето хора си мислят, че сме. Ние сме ужасно много и сме навсякъде. И продължаваме да растем и прогресираме с всеки изминал ден. И сега вие сте един от нас. Добре дошли в Anonymous.